небето, освен Тебе, Боже мой. Когато изпадам в беда, над мене Твоята прободена ръка. Убеден съм аз твърдо в това, че за мен се грижи моя баща. В Твоите ръце предавам всичко, с доверие смирявам се пред Теб. На Тебе аз отдавам днес хвала. Исусе, Ти си цар на вечността. Щом Боже Ти си с мен, аз ще бъда най-силният човек. Имам сила аз в духа, ще вървя и няма да спра. Щом, Татко, Ти си с мен, аз ще бъда най-силният човек. Имам сила аз в духа, ще вървя и няма да спра. В Твоите ръце предавам всичко, с доверие смирявам се пред Теб. На Тебе аз отдавам днес хвала. Исусе, Ти си цар на вечността. Щом Боже Ти си с мен, аз ще бъда най-силният човек. Имам сила аз в духа, ще вървя и няма да спра. Щом, Татко, Ти си с мен, аз съм най-силният човек. Имам сила аз в духа, ще вървя и няма да спра. Не бой се, защото аз съм с Тебе. Не се ужасявай, защото аз съм Твой Бог. Ще те укрепя, да, ще ти помогна, да, ще те подправя с праведната си десница. И ако аз, Йехова Бог, съм откъм Тебе, кой ще бъде против Тебе? Не бой се.